този експеримент ще покажем на децата как да си направят лава лампа и в същото време да видят как по интересен начин се взаимодействат различни вещества, в случая два вида течности, вода и олио, и газ под формата на газът, който се отделя от разтворимото хапче. Материалите и необходимите съдове са лесни за намиране и са евтини, така че може да помолим всяко дете да си донесе от вкъщи в училище. Ще са му необходими голям буркан, без етикет, вода ще имаме в училище, олио, хранителна боя, един или два цвята, може и мастило. В случая ще използвам мастило и едно разтворимо хапче. Витамини или аспирин, няма никакво значение, важното е да е голямо разтворимо хапче. И така, самият експеримент е: първо наливаме олио в буркана, малко над половината. Доста олио ще отиде, но колкото е по-голям съда, толкова е по-красив ефекта после. Така, мисля, че е достатъчно. След това наливаме вода, но не прекалено. Трябва да е някъде 2-3 пръста под ръба, като олиото трябва да е повече. Първото, което ще забележат децата е, че олиото застава на повърхността, изплува един вид, а водата е отдолу. Тоест, двете вещества, нищо че са течности, не се смесват. След това ще капнем няколко капки. Спри.